на мама. По-хубаво от моето. С много цвят. Страхотно е. Както си. Този е прицъфтял. Нищо, че чакаме следващия път, като цъфне, да ги снимаме. Този е любимия ми, защото цъфти с големи бели цветове. Но само за 24 часа. Ето. Още цветя. Майче циганче му казва това мама на него. Това е страхотен цвят. Да. Просто е страхотен цвета. Прекрасен цвят. И това тук също е за отчупване. Ще взема да го отчупя аз. Види го спермата. Тук е повече. Много хубав килим. Тези вече са прецъфтели. Са от малките розички. А тук се крие едно зайче, което дъщеря ми, като беше по-малка, го беше отцветила. Мил спомен. Ето розите и от тази страна да ги снимам, защото са по-хубави. Тук е една мъничка. Няма много цветове. Още малко декорацийка. Тук повечето сукулентни сяхме, но те нещо загинаха. Започва да вали. Телефона ми се намокря. Ето и още розички. Започва да духа. И завалява. Бях ги купила от Lidl. Мънички, но колко много пораснаха. Бена. Опитвахме се да я захванем с мама. И като се опитвахме, не ставаше. Сега изведнъж, откъде е дошло това семе, така се е разпространило. И вижте колко много е станало. Далия, но много и са малки цветовете. Има доста попки. Ще чакаме да цъфнат. Тая вербена просто е прекрасна. Но винаги така става, като не очакваш да порасне, най-много тогава. Гледай, красота, красота. Не мога да се насетя да я гледам.